Çeviri ve Altyazı M.K.
Haide, lece, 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 Cuma Vasilece. Thank you.
всички до един. Че ни чака само празници, че ще без предел времето пред нас. Къде останахте чути вечери с безпожелания, не изречени? Къде останахте нове пожелавани с откровения, не забравени вся? Никога да не забравям те. Спогото пет години всичко съм делил. Као да се Ukraine! Yes. Yes.